Честит Курбан Байрам! Откриваме тържеството с четене на Коран и Керим. Да заповяда Нихат Адемов. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد صدق الله العظيم الفاتحة Даваме думата на Беян Муса за кратка реч. Едно важно, което трябва да притежаваме от качествата на човека е толерантността. Толерантността не е ново открито явление в света, за пръв път я опознал благодарение на пророците, защото учителя на пророците е Всевишния Аллах. За да запазиш положението си сред хората, и за да съхраниш обещание към теб, обичай в името на истината. А ако непременно се налага да мразиш, отново го направи в името на истината. И бъди човек, чиято душа винаги е отворена за истината. Златната епоха в историята, в която толерантността била упражнявана по най-съвършен начин, е епохата на щастието. Отвори сърцето си за всички да стане по-голямо от океана. Бъди изпълнен с вяра, уважение и обичай човека. Бъди великодушен, бъди към вярващите, а към отричащите бъди добър. Отстранявай зината от добрина, не обръщай никакво внимание на неетичните постъпки. Ти избери пътя към толерантността и бъди великодушен към неверниците. Пророк Аллах да го благослови и с мир да го дари, се отнесъл толерантно и простил дори на Абу Суфиан, който през целия си живот го наскърбявал. До такава степен, че когато била завладяна Мека, Абу Суфиан рекал: «Все още в главата ми има редици съмнения». Но въпреки това пратеника салалаху алейхи васалям заявил: както послонилите се в Кябе със сигурност, така и послонилите се в дома на Ебу Суфиан със също в сигурност. Тази толерантна постъпка на пророка мир нему е била по-ценна, отколкото да получи купища злато. Продължаваме с научените от нас хадиси.
казва Аллах Тааля, които споменават Аллах и прави, и седнали, и легнали на хълбок, и размишлява да сътворяването на небесата и на земята. Господарю наш, ти не си сътворил това направо, все чисти ти, опази ни от мъчението на огъня. Аллах Тааля казва, а богоязливите ще бъдат поведени към дженета по групи. Аллах Тааля казва, а богоязливите ще бъдат поведени към дженета по групи. Когато стигнат там, вратите му ще се разтворят и неговите пазители ще кажат: «Салям алейкум, вие бяхте праведни, затова влезте, тук ще пребивавате вечно». Каза Аллах Тааля, изпоменавайте ме, за да ви споменавам и аз, и благодарете ми и не ме отхвърляйте. О, вярващи, искайте помощта на Аллах с търпение и молитва. Аллах е с търпеливите. Има два факела на земята, които озаряват тъмнината и криволичещите пътища на живота. Единият е здравия разум, другия е мъдростта. Казва Аллах Тааля, и ако искате да преброите и пресметнете благодаянията на Аллах, не ще ги изчислите. Аллах е опрощаващ, милосърден. Казва Аллах Тааля, Аллах е покровителя на вярващите. Той ги извежда от тъмнините към светлината. Изторихме Корана лесен за получение, но има ли кой да се получи? Който се уповава на Аллах, той му е достатъчен. Както човекът се радва на извършените си благодеяния, така трябва да се натъжаваме и за греховете си. Любимият ни пророк, салалаху алейхи васелем, е казал: «Най-добрият след вас е онзи, който изучава Корана и получава другите на него».
колко сълзи аз проля, колко мъка и живя, заради извършен грях, който не устоя. Колко сълзи аз проля, колко мъка и живя, заради извършен грях, който не устоя. Ей, човек, Мухамед салалаху алейхи веселем е казал: не губете надежда за милостта на Аллах, само невярващите хора губят надежда за милостта на Аллах. Името ни е клет, врага ни е омраза, ние не пазим злоба към никого, всичко живо е единствено за нас. Аллах Тааля е казал при онези, които казват: Аллах е нашия Господ. И след правия път ангелите ще слязат. Не се страхувайте и не скърбете и се радвайте на рая, който ви е обещан. Аллах Тааля е казал: спазвайте намаза и средния намаз и киндиете и заставайте смирени пред Аллах. Казва Аллах Тааля: истинското търпение е при първия удар на бедата. Пратеника на Аллах е казал: онзи, чието последни думи са: няма друг Бог освен Аллах, влиза в дженета. Ако бъдеш надвит от нещо, кажи: достатъчен ми е Аллах и колко... кажи: достатъчен ми е Аллах и колко прекрасен е покровителят. Чух пратеника на Аллах да казва: когато човек посети свой брат мусюманин, той върви по пътя на дженета, докато седне. Когато седне, милостта го обгръща. Ако е утро, до свечеряване го благословяват 70 000 мелайката. Ако е вечер, до разсъмване го благословяват 70 000 мелайката. Едно е да се разбере, друго е да се знае. По-добре е да се разбере едно нещо, отколкото да се знаят хиляди неща. Който търпи, Аллах ще го възнагради с търпение и никой няма да получи по-добра и по-голяма награда от търпението. Мухамад салалаху алейхи васалам е казал: бой се от Аллах, където да си, излете с вършено лошо дело. Направи добро, за да го промахнеш и проявявай добър нрав към хората. Продължаваме с Иляхи от студио Вест. Живота ни към
душите ни тя съживи, сърцата ни тя насочи, живота ни към Твореца ни. Я Хабиб Аллах, я Наби Аллах, я Вали Аллах, я Расул Аллах. Продължаваме с нашата програма. Сътвореното любим заради Твореца ни. Веднъж, ако си разбил сърце, не е това молитва, която ти се кланяш. Душата е престолът Господен. Господ погледна към душата. Ако си разбил едно сърце, нещастен си и на двата свята. Да бъдем единни, многолюдни и жизнени. Тези, които живеят без труд, не са от нас. Праведността е приятелска врата. Праведността е чест. Не забравяйте, че дори и врагът е човек. Не обиждайте никой човек и никой народ. Не накърнявай дори да си накърнен. Елате да се запознаем, да улесним начинанието, да обичаме и да бъдем обичани. Светът няма да остане на никой. Аз не съм дошла за борба. Моята работа е любовта. На приятеля дома са сърцата. Дойдох да се печеля сърца. Бъди мехлем, където има сърце разбито, бъди приятел, където има огнетен, бъди съзерцаващия лика на съдния ден, далеч са от онези, които казват аз или ти. Не налагай на никого това, което е тежко за теб. Въздържи непокорната душа, не кръби, не засови и не бунствай. Най-голямата книга за четене е човекът. Живей в образцов дом, заслужи това, което си спечелил. Устоите на пътя ни са науката, обеща. Науката, прозрението и баща към човечеството. С идването на любовта всички недостатъци ще свършат. Чуйте, ей приятели, любовта прилича на слънце. Сърцето без любов прилича на черен камък. Сърцето с любов свети се превръща в мек воск. Коравите и почернели сърца приличат на люта зима. Науките са лъчите на разума, а мъдростта е светлината, която непрекъснато блести в небесата на духа. Обичта на Аллах, кой изкарва рано сутринта слънцето, изложено през морета, през нощта, кой изкарва луната, това е Аллах, само Аллах, кой облича в зеленина фиданките, който мислим, че е сух през зимата, слага и пее, направил си гнездо в гората, кой ли му дава този глас, това е Аллах, само Аллах. О, вярващи, прекланяйте се и свеждайте чела до земята в суджуд, служете на вашия господар и вършете добро, за да сполучите. О, господари, улесни ни, не ни затруднявай. О, господари, отреди ни да завършим с добро и успех. Ние дойдохме, за да обединяваме, а не да разделяме. Джамеатът е Ахмед, а раздялата – наказание. Това небе просторно сияещи
как и се подъжда над мъртвата земя. Как дойде деня, как дойде ноша, как и си подъжда над мъртвата земя. Това небе просторно, сияещи звезди, та слона обзорна, явното ми, приеми моето извинение. Ти знаеш моята нужда, изпълни моето искане. Ти знаеш какво е в душата ми, опростри грешките ми. Нека знаем цената на ума си, Аллах от всички творения, само на човека е дал разум и само него е избрал за свой наместник на света. Аллах и на нас не дал живот, който е много по-ценен този на животните. Животите задоволяват само сядене и пиене. Ако човек има същите цели, няма да е по-различен от тях, дори ще е по-низък. Колко често от отчаяние младият човек е завладян, когато от нещастие е сполетян, а изходът е само от Аллах. Положението нетърпимо става, когато въжето се обтяга, то скъсвайки се изплющява и във всяко отношение никога не би помислил той, че ще бъде тъй избавен. Ако имаме дом, семейство, двор, градина, да погледнем онези, които нямат. Ако ядем топла супа, имаме хляб, с който да се заситим. Да погледнем онези, които нямат това. Това е достатъчно, за да сме щастливи и благодарни. Знанието е за да го познаваш. Знанието е за да познаваш себе си. Ако ти не познаваш себе си, то тогава какво четене ще е то? Вярата е безкраен извор, който озарява света около нас, прави живота ни сладък и ни кара да се чувстваме весели. Нека положим главите си върху съсредателните гърди и нека сърцето и душата ни да се усмихват. Книгата, която защитава сирака, бедния, гнетен, не поставя на равни начала, падишаха и роба, командира, редника и щеца, когато ги съди е сам Коранът. Страхът не изпълва сърцето ми преди да се е случил това, от което се страхувам и не ставам прекалено отчаяна, даже ако това събитие стане. Следва Иллахи. وَإِنَّ
радостта, щом остане сам в мака и не знаеш на къде. Ти спомни си те слова, те са път към радостта. Сърдечно благодарим на Студио Вест, Видео Джунин и всички гости, че бяхте част от нашето представление. Аллах да бъде доволен от всички вас и още един път честит Курбан Байрам. Нека Велики Аллах ви възнагради за търпението. Даваме думата на областния муфтия господин Осман Кутрев. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамду лиллахи раббил аламин, вассалату вассаламу аля расулна Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. След добрата програма, уважаеми гости, няма да говорим много. Най-напред по протокол. Уважаеми господин главен мюфтия, уважаеми СИГДР, месефир Лермис, уважаеми домакини, уважаеми, да го кажем, директор на Коран курса, уважаеми гости, скъпи колеги, ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Дадаха ни две важни идеи. Едната е: аз, ти, няма, тук има само ние. Кои сме ние? Мюсюлманите. Всеки един, който казва ля иляха илляллах, е тука. Едната идея е: ние всички заедно. Другата идея, по-важната идея, това е: много неща знаем, но какво сме разбрали? Едно нещо разбрахме днеска. Сградата стана елхамдулилях. Който успе да спечели спотта си тук севаба, Аллах и шалах да му даде джаннет. Но от тук нататък трябва да разберем едно. Сградата е наш еманет и ние трябва да се грижим за живота в нея. Ние всички заедно да дадем всички от себе си, всичко от себе си да дадем и да дадем живот на тази вакъвска или този дом на Хак Тааля. Защо? Защото днеска си припомнихме за вакъвите, които са дарявани от сахабите. Днеска си припомнихме за вакъвите, които все още допринасят на нашите братя, дори и те да са в гробовете. Тези хора са по-хайрлия от милиони хора, които са живи тук на дюнята. Украсата на дюнята, както Хак Тааля в Коран и Керим ни казва, иншаллах аз ще продължа и ще кажа следното. Скъпи бащи и майки, нека да заслужим чрез нашите деца да ни закачат най-красивата корона на ахирета, която корона няма да носи всеки родител, а онзи, който се изпрати тук детето и от тукана на изости Коран и Керим, живее Коран и Керим и иншаллах да се отдели от дюнията с Коран и Керим. Моля ви всички да го разберем това нещо. Коя ще е първото записано дете в Коран курса? Ще има специална награда от мифтийството. Първото записано дете тук за Хафъзин ще има специална награда от мифтийството. Но по-важното е, кое? Еманета всеки един да го вземе в ръцете и да отговаряме за него. Някой ще изберем да плащаме тока, друг ще изберем да плащаме водата. Друг ще изберем да помагаме на учениците, когато има дъжд, да ги караме до къщите. Всеки ще правим по нещо, иншаллах. Но ние като изповедание,
като районно мефтийство. Това ми е бил приоритет и категорично го заявявам пред вас, родители. Тук е и нашият главен мефтия и пред него го повтарям. Първият приоритет ни са украсата на дюнята, нашите деца. Ние трябва да не ги предадем, ние трябва да не ги забравим. Ние трябва да се грижим до край за тях. По-малко да спим, по-малко да се храним, но те да са тук. Аллах да е доволен, иншаллах, от всеки един, който е дал труд, от всеки един, който е дал сабор, всеки един, който не е спал това да се случи. Алхамдулилях, че аз съм този, който присъствам на това най-прекрасно мероприятие, може би в живота ми. Няма да говоря повече, бъдете в закрилята на Хак Тааля. Ес-саляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Нека да заповяда за поздрав нашия скъп гост от Република Турция, господин Азиз Шахин. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti, lütfu, keremi sizlerin ve bütün inananların üzerine olsun. Моля Аллах Азза ва Джалла, неговата милост, неговия берекет да е върху всички вас. Biz bu topraklardan 100 yıl önce ayrılmıştık. Ние от тази земя сме преселили преди 100 години. Bu topraklara bir borcumuz vardı. Имахме един борч към тази земя. Bu borcu ödemek bize nasip oldu elhamdülillah. Благодарен съм на Хак Тааля, че е отредил така ние да го върнем този борч тук. Bu hizmeti yerine getirmeye çalıştığımız zamanlarda bizlere çok fazla yardımları olanlar vardı. Това за да се случи, на нас много хора ни помогнаха, за да помогнем. Baş müftümüz Doktor Mustafa Aliş hocama canı gönülden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah ne muradı varsa versin. Преди всичко искам да благодаря за най-сериозната подкрепа на нашия главен мюфтия доктор Мустафа Хаджа. Cemal Drilev hocama canı gönülden teşekkür ederim. От сърце благодаря и на Джамал Ходжата. Biz buraya bu hizmeti yerine getirmek istediğimizde sefer bizim zafer Allah'ın mantığıyla yola çıktık. Ние излезнахме на път с мисълта, че пътя е наш, а успеха от Хак Тааля. Elhamdülillah bu seviyeye, bu zamana ulaştık. Mevla Teala'ya şükürler olsun. Благодарим на нашия покровител Аллах Азза ва Джалла. Това ни го даде, елхамдулилях, и успеха го имаме. Bunun yerine getirirken yanımda yardımcı olan eşime, çocuklarıma çok teşekkür ediyorum. Искам да благодаря и на онези, които най-много търпеха за това нещо да се случи и най-много ми помогнаха. Това е моята съпруга и моите дечица. Аллах да е доволен, иншаллах, от тях. Bir de buraya geldiğim süreler zarfında sürekli misafir oldum. İbrahim Aziz Gucuf ailesine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah'ın ne muratları varsa versin. Благодаря и за гостоприемството на семейството на Ибрахим, на Ибрахим Гуджов. Наистина, каквото желаят, Аллах да им го даде. Bir de bu hizmeti, bu faaliyetleri yerine getirirken, inşaatın başladığı andan bugüne kadar buradaki bu köy halkına verdiğimiz bir zarar, bir sıkıntı varsa hepsinden helallik istiyorum. И искам нещо много ценно от вас. Това е, това за да се случи, разбира се, че ние сме слаби и правим някои неща, които не са умишлени, но с грешки. Ако сме заразили с нещо, повредили по-точно с нещо, от тук, когато сме строили, правете ни халал, прощавайте ни. Bir de bu inşaat faaliyetinde çalışan ustadan işçiye, mühendise kadar herkese çok teşekkür ediyorum. Благодарим на всички майстори и на архитекта за изпълнението на тази хубава сграда. Ben başka bir şey diyemiyorum. Allah herkesten razı olsun. Yalnız şunu söylüyorum. Biz sefer bizim zafer Allah'ın mantığıyla çıktık. Bayrak buradan düştü, buradan kalkacaktır. Biz 100 yıl önce ayrıldığımız bu topraklardan yine 100 yıl sonra inşallah daha iyi olarak yükseleceğiz. Няма да говоря повече, само ви казвам, Аллах да е доволен от вас. И ние излезнахме на път с това, че пътят да го пътуваме с труд,
но успеха ще ни го даде Аллах. Преди 100 години си сме отишли, сега сме дошли. Иншалах след 100 години да още по-хубаво, иншалах. Саламу алейкум, рахметуллахи ва баракат. Алейкум салам. Нека да заповяда Джемал Муса, директор на Центъра за кратко приветствие към гостите. Бисмиллах, вассалату, вассаламу аля расулиллах, ва аля алихи, ва сахбихи, ва мен валя. Най-напред искам да благодаря на всички вас за търпението. С това, че сте търпеливи и не изслушвате много добре. Алхамдулилах. Аллах субхана ва тааля утреди да постигнем това нещо, което за нас беше една мечта. Но ето Аллах субхана ва тааля утреди и вече е на лице това. Алхамдулилах и раббил аламин. Искам да кажа само две думи. Казва Аллах субхана ва тааля в Корани Керим: "Ин такуну салихина фа иннаху кана ли аввабина гафура." Садакаллаху азим. За да постигнем успех във всяко едно наше начинание, най-напред трябва да присъства най-важното, което е в основата. Искреността. Когато едно нещо го правим искрено, когато ние сме искрени в нашите постъпки, когато намерението ни е единствено за Аллах субханаху ва тааля, и независимо с какво сме се захванали и колкото да ни изглежда на пръв поглед трудно и непостижимо, с позволението на Аллах субхана ва тааля, то ще стане. То е станало още от самото начало, когато ние сме направили ният и сме възнамерили заради Аллах субхана ва тааля да го постигна това нещо. Още в самия ният нашия успех го има. Затова съветът ми към вас е: нека да сме искрени към Аллах субхана ва тааля в нашите намерения, в това, което искаме да постигнем, да бъдем искрени към Аллах субхана ва тааля. И когато ние го правиме заради Аллах субхана ва тааля, Аллах ще улесни. Аллах ще улесни оттам причините. Той ще ги създаде. И оттам, откъдето не очакваме, оттам ще дойде успех. Затова Аллах субхана ва тааля нека да е доволен. Искам да изкажа специална благодарност към всички, които допринесоха за това велико дело, за това Коран курс. Най-напред искам да благодаря на нашия гост Азиз Аби за всичко това, което го направи. Той е гръбнака на целият труд, който го измъкнахме тук. Аллах да е доволен от него и от неговото му семейство и да го дари, иншаллах, с още по-красиво от това, което го виждаме. Да го дари с дворец, да го дари с къща в дженета и да е най-близо до Арши Рахман. Къща, която да му зарадва очите на него и на неговото семейство. Аллах да е доволен от всички вас. И второто, което искам да кажа, нека да бъдем всички отговорни към това, което го виждаме пред нас. Защото това не е собственост на някой от нас. Това е за всички вас. Това е за нашите дечица. Нека да поеме отговорност, да бъдем съпричастни това нещо да продължава години напред, векове напред. Иншаллах, Аллах да отреди да има хаир и тук да се възпитават нашите дечица, нашите дъщерички. Нека тук, иншаллах, да излезнат хора, да излезнат майки, които да са пример, когато излезнат на улицата, когато отидат на работа, където и да са,
да бъдат пример, да представляват религията на Аллах Субханаху ва Тааля, където и да се намират. Аллах да е доволен. Ва джазакумуллаху хайран. Нека да заповяда госпожа Амира Ризова за поздрав към гостите от България и чужбина, заедно с дъщеря и Ясмина. Рахби Шахрисетри Васирли Емрилах Любдата Милисания в Кахо Каули. С кратко напомняне на английски иска да се включи моята дъщеря Ясмина и моята племеничка от Испания. Заповяда, Ясмина. One day when Muhammad was in deep thought in his favorite cave, an angel named Jibril came down from heaven with a message from Allah. Jibril said, "Read." Muhammad replied, "I cannot read." Jibril hugged and squeezed Muhammad, asking him to read a second time. Muhammad replied, "I cannot read." This time, Jibril hugged and squeezed him still harder and said, "Read in the name of your Lord who has created everything." Muhammad, who could neither read nor write, finally repeated the words after the angel Jibril, "With the help of Allah, the Mighty and the Wise." Фатиха, заповядай. И когато моите рави те питат за мен, аз съм наблизо, откликвам на зова и на завящия, когато ме позове, нека и те ми откликнат и нека вярват в мен, заба се на пътя. Джазакалахер, благодаря ви, момичета. Наистина се радвам да бъда част от това мероприятие и да помагам с каквото мога. Приветствам всички ви за това, че подкрепяте тази идея. Благодаря на всички, които се включиха по един или друг начин и помагат кой с каквото може. Наистина не е важно само финансово да се подкрепи това дело. Нужно е наистина и много дуа, много желание, както каза и Джемал, да има искрено намерение във всичко, което се прави, защото наистина тогава Аллах улеснява за всичко. Алхамдулилах. Наистина се радвам, че се стигна до тук и че съм част от това нещо. Също така искам да поздравя и всички хора, които помагат от чужбина, от България, от чужбина, както българи, така и не българи. Затова ще направи кратко приветствие към тях на английски. Assalamu alaikum. I would like to thank all the people who support us from abroad and who do everything possible that this thing has happened, that we are opening this school, and inshallah that in the future it will be the place where many, many women and girls will learn something about the deen and will spread it, because really it is very important that the woman has the right place in the society, because Islam has elevated her so much. So let us continue to do this. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.